Здравейте, приятели и абонати на моя канал и на хората, които попадат за първи път на моя канал. Днес съм решил да направя един клип за част от моето оборудване за преходи, къмпинг, разходка из природата и за по-спешни ситуации. Това е част от моя комплект за готвене, приготвяне на храна, а именно това е комплект, който съм направил за подправки. Сега ще ви покажа какво съдържа комплекта. Това е една платняна чантичка. Поръчал съм от сайт китайски, с ремъчки за захващане за раница, може да стои на колана. Уж е непромокаема, не е тествана още. С копчета и добре стои както на кръста, така и на раницата. Вътре съм сложил подправки по мой вкус. Да започваме с слепки. Разделя се на две. Тук съм сложил, това ще ви покажа по-късно. Това представлява комплектчето. Така се разгъва. Вътре съм сложил тези тубушчета, така наречени, съм си ги намерил. Сложил съм различни подправки: оцет, олио, зехтин, сол, черен пипер. Подправки всеки по свой вкус може да се сложи. Тук съм сложил един комплект за хранене, който е от 3 части. В предния клип съм го показал. Ножче, лъжичка и виличка. Удобни са и пасват ми на комплекта. Затова именно съм ги сложил вътре. Не вземат много място. Смятам да допълня тук отварачка, но за сега това е. Вършим идеална работа. Тубушчетата не са много големи, така се затваря. Има място. В едно пликче съм си сложил днес кафенца, чай, които могат да се приготвят бързо. Не причат, така се слагат. Това е чантичката. Общо взето върши идеална работа. Едва ли съм открил топлата вода, но това използвам. Ако ви е харесал клипа, ще ви помоля да дадете по едно лайкче, да се абонирате, защо не и да коментирате. Тези клипове са направени да обменяме опит. Ако е харесал наистина клипа, благодаря. Ще се постарая да правя и други клипчета. Чао и до нови срещи!